Маркова, съместник кмет на община Шумен. Специални благодарности. Госпожа Маркова сега ще застане плътно до победителите тук с риск да опита от пръските шампанско по тоалета, но няма как. Дами и господа, време е за аплодисменти на финала на 47-то рали Стари столици. Екипажите на Art Racing, Октан Рали Тим и Ясен Попов Рали Тим се добраха до тези най-високи стъпала в автомобилния спорт. Победата смятам, че остава най-сладка, но и второто и третото място са запомнящи се. Всички вие запомнете това, което се случва тук, защото то ще има и следващи състезания, в които ще продължи тази история, написана от тези прекрасни мъже сега тук на подиума. Ето така красиво, с тези паметни моменти завършва състезанието за трите водещи екипажа в надпреварата. Дами и господа, да благодарим на екипажите, които в този момент ще изтеглят своите състезателни автомобили, за да ги отведат в закрит парк на техническите комисари.